някакъв палет. Не, бе. Има прозорче, бе. Има прозорче. Колиба е тази. Колиба е покрив. Не кучето нещо. И че да няма много нея конши, те влизат в двора там вечерта. Двора има вода, дворът има наводнение. Вечерта бяха наводнени, пък не знам. В смисъл тръгнаха пък Сега е до пътя водата. Аре бе, качува се горе. Да. Аз се кацили бе. Като палатка е нещо, ама... Колиба е човек. На куче мучи нещо. Направо си пътува колиба. Някой от Салмичка. Горната част е взимала. Тук не можа да ги вземе, те сигурно паднаха вътре по пъти и това се взимала, да? И те може да вътре, човек, да виж как се пътува. Колиба. Обаче марене е много. Жега е много днес. Сигурно има 27-8. Има аз така че му правя. 17 беше. Или 16. От 4 през 4 Като ми в плата. 16 и нещо. Това е много жега. Аз съм добил с облекал. И аз това ли попай малко да го обичам. Дали ще му стане после? 40 евро го продавам. Чисто нов.